Добър ден, земляци! Добър ден, гости на село Друган! Изключително се радваме, че площада е пълен и за поредна година сурвакарите събират толкова много хора на нашия площад. Сурвакарите за поредна година ще минат в къщите на село Друган да изгонят лошите духове, да изгонят лошотията, да пожелаят здраве, щастие и късмет на стопаните през новата година. През изминалата 2012 година сурвакарската група на село Друган участва на много фестивали. 2012 година е една от много успешните години на групата. Тя участва на Международния фестивал в град Перник, където за първи път в своята история спечели златен медал в категория сурвакари. Групата участва и на фестивала в град Раковски, където спечели първа награда на стойност 500 лева. Групата беше поканена и на общинския фестивал в град Радомир, на общинския фестивал в град Ковачевци. Тази вечер, освен сурвакарската група на село Друган, ще присъстват и други групи сурвакари, наши приятели. Сурвакарската група на село Пещера, която миналата година за първи път участва и стъпи на друганска земя. Тази вечер, освен групата от Пещера, при вас ще бъде и групата от село Калища. Ще бъде и групата от село Джерман, община Дупница. Освен сурвакарите, при нас ще присъстват и много танцори. Фолклорен ансамбъл Гралово, младежки фолклорен ансамбъл Разметаница, фолклорен ансамбъл Етнофолк и нашия земляк, певеца Георги Гьолски. И сега трябва да съобща и гостите, които уважиха нашето тържество. Тук е кметицата на град Перник, госпожа Янакиева, заместник управителя на областта, господин Радослав Йорданов, кмета на община Радомир, Пламен Алексиев, заместник кмета на община Радомир, Димитър Димитров, членове на Общинския съвет от община Радомир и от различни партии и организации. Присъстват кметове и на съседни села. Кмета на село Дрен, на село Долна Диканя, на село Владимир, на село Извор, на село Старо село, Стефаново и Долни Раковец. А сега нека да посрещнем сурвакарската група на село Друган на площада.